Амин. Бог Господи, яви се нам. Благословен гради во име Господне. Бог Господи, яви се нам. Благословен гради во име Господне. Бог Господи, яви се нам. Благословен гради во име Господне. Ние грешните и смирените, нека сега установят с притечем към Богородица и нападнем пред нея, като отпогението им издълбочината на душата си. Бъдеще смили се над нас и ни помогни. Говори, защото ги има от множество грехове, не връщай празни Твоите ръби, защото Тебе имаме заеднишка надежда. Богородици, ние достойните няма да престанем да говорим за Твоите сили, защото ако не ме предстоял да си моли за нас, кой би ни запазил толкова беди? Кой не би ни запазил сега свободни? Няма да отстъпим от Тебе, Владиче, защото Ти винаги спасяваш Твоите раби от всякакви беди. Господу да се помолим, Господи помилуй, защото си свят Христе Божий наш, и за това на Тебе слава въздаваме с безначалният Отец, си светия, благ и животворящ Твой Дух сега винаги и во веки веков. Амин. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Ни наста време всеко свещающие и правни наш дед судия, но връци душе к покаянию, яко блудница, зовуща со слезами, Господи помилуй мя. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, Дева рук наших дела исправи, и прощение прегрешених наших испруси. Сега да пети нам ангелское пение. Ангел в плът, стоп на пророците, вторият притеча на Христовото пришествие, славния свети пророк Илия, който изпратил отгоре на Елисея благодат, прогонва болести и отчиства прокажени, затова и дава изцеление на всички, които с вяра го почитат. И усподобите се нам стични осведаго Евангелие, Господа благомолим. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, премъдрост, прави със смирение да чуем Светото Евангелие, мири на всички вещи се чете и Светото Евангелие. От светия евангелист Йоанна, слава Тебе, Господи, слава Тебе да внимаваме. В онова време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим прямо порци намира капални, по-еврейска наречена Витезда, която има 5 притвора, в тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които чакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време слизаше в капалната и раздвижи водата, и който привлече тръжното на водата, оздравяваше от каквато и болест да беше налегнат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, които дават курбаните да дойдат тук. Които дават курбаните да дойдат тук до мене за здраве. Петия, ти курбан не даваш. С мир на Господа се помолим. Господи помилуй за православните християни, които дават курбан за здраве, спасение в чест на свети пророк Илия, Владо, Яна, Дора, Християна и сродни Катерина и сродници, Света, Янка, Евгений, Велико, Владя, Никола, Ради Никола, Мария, Тошко, Елена, Таня, Митко, Ивайло, Алекс, Анна Мария, Елена, Теодор, Галина, Валя и Янко, Стоян, Златка, Божидар, Светозар, Яна, Слави и сродниците им. Кой друг дава курбан? Велко, Христина, Иван, Павел, Ива, Христина, Слава и сродниците им. Кой друг дава курбан? София, Катрин, Данаил и сродниците им. Друг курбан има ли някой тук да не? Които дават този курбан за здраве и спасение на тяхните семейства и за благопреуспяването на православните християни от това село. На Господа се помолим, Господи помилуй, за добротворен въздух, за изобилие на земните плодове,
и за мирни времена на Господа се помолим. Господи, помилуй, за да се освети тази вода със силата и действието и съзнанието на Светия Дух на Господа се помолим. Господи, помилуй, за да слезе върху тази вода ощимото действие на свръхестествената Троица. На Господа се помолим. Господи, помилуй, за да се изпрати благодатта на избавлението и благословението Йорданово. На Господа се помолим. Господи, помилуй, за да бъде тази вода за лечение душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила, всяка болест, всяка немощ от семействата на тези, които дават тези курбани, и от православните християни, които са гости и жители на това село. На Господа се помолим. Господи, помилуй, за да се избавят те и ние от всякаква скръбня, беда и нужда. На Господа се помолим. Господи, помилуй, защити ги, спаси ги, помилвай и ги запази, Боже, със Твоята благодат. Господи, помилуй, като поменим заедно с всички свети, пресветата, преблагословенна, славно вече наша Богородица и винаги Дева Мария. Нека сами себе си един други и целия наш живот на Христа Бога да отдадем Тебе, Господи, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и във вечни векове. Амин. На Господа се помолим. Господи, помилуй. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега върху преръбци, които Ти се молят, и прати Светия Твой Дух да освети тази вода. И дай на приемащия Твой раби всички православни християни, които дават тези курбани, премахване на страданията, прошка на греховете, прогонване на дяволското коварство от домовете им, затвърждаване и освещаване основите на семействата и на родовете им, защото Ти си, който благославяш и освещаваш всичко, Христе Боже наш, и за това на Тебе слава въздаваме с безначалният Отец, си светия благ и животворящ Твой Дух, сега винаги и във веки веков. Амин. Спаси, Господи, благочестие православен български народ и го запази под Твоята закрила в мир. Спаси, Господи, превисоко преосвещеннейшия наш митрополит и онически православни епископи вярно преподават Словото на Твоите истински свещенически монашки чинове. Спаси, Господи, православните християни, които стоят тук и се молят. Спаси, Господи, православните християни, които дават тези жертви, чест на свети Илия. Дарува им душевно и телесно здраве. И към това християнско общество със служение на Тебе бъди във всичко милостив. Помини, Господи, които ни мразят, които ни обичат, слугуващите наши братя, онези, които са тук и които по уважителна причина отсъстват. Помени, Господи, братята ни, които са в плен и скърби, и помилвай и тях и нас, по великата си милост избавяйки ни от всякаква неволя. Защото Ти си изворът на изцеренията, Христе Боже наш, и за това на Тебе слава въздаваме с безначалният Отец, пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега винаги във веки веков. Амин. Мир на всички ви, да преклоним главите си пред Господа, Тебе, Господи. Господи, Ти, който благоволи да се кръстиш в Йордан и да осветиш водата, наклони уход си, че благослови всички нас, които чрез празнуване на нашата шилземна мещерадска покорност, удостойни чрез причащението и поръсването с тази вода, да си изпълним със Твоето освещение и то да бъде за нас здраве на душите и телата, защото Ти си нашето освещение и за това на Тебе слава въздаваме на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и във веки веков. Амин. Благоденствено и мирно житие, здраве же и спасение во всем благое поспешение, подаш, Господи, всем православним християнам, празнещим празник сей и сохрани на многая лета. Всички заедно. Многая лета, значи, Господи, се Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Тази година няма да говоря много съм ви говорил, но винаги знаете едно. Първо, човек се състои от тяло и от душа. На първо място е душата.
Първо трябва да се нахрани душата. Било съзнание за тези, които не вярват. Било с духовна молитва за тези, които вярват. След това е тялото и яденето и масата. Затова душата без тялото не може и тялото без душата не може. Затова отдавайте почет и на едното, и на другото, за да може да вървим напред във вярата. На тези, които дават курбаните, нека свети Илия да им изпълни всички молби, които отправяха днес вътре в този параклис, когато запалиха своите свещички, преди всичко да им дарува здраве, всичко друго се постига. Особено тези, които са изпатили и са били болни, най-добре знаят какво нещо е здравето. Затова и дават тези курбани. Затова и идват на това свято място. Защото курбан навсякъде може да дадеш, да седнеш и да се наедеш и да се напиеш. Но друго е, когато е дадено с вяра, друго е, когато е дадено за запазване на традициите на нашето Отечество. Живи и здрави бъдете и Бог да ви помага и свети Илия и да намали малко дъждовете за бастунджиите, че изгоряха много. Сега, първо тези, които имат курбани, те ще минат да се поръсят.